На 13 и 14 юни във Варна ще се проведе втория национален фолклорен конкурс с песните и танците на Тракия, организиран от Тракийско дружество Капитан Петко Войвода Варна и с медийното партньорство на Sunrise Music TV и вестник Фолклорен Хоризонт. Конкурсът се провежда в три направления – надпяване, надсвирване и надиграване. Участниците ще се оценяват от професионалисти в областта на българския фолклор. Справки и записване за участие в конкурса на телефони 052 613 687 и 0878 833 407.